питам, как се прекарахте? Кажи, сестра. Кажи, сестра, как беше служение? Откриване. Нещо за мен? Пасторе, как се представи пастора? Нищо не казахте за мен. Кажете нещо за пастора. Пастора говори много. За добрите овце говорил. Да. Казахте да репортажи. Кажи, Галена, какво, как? Минавам да взимам. Слава на Бога! Слава на Бога на всички! Доне, как беше? Как беше служението за първи ден, за откриването? Кажи нещо. Кажи. Беше много хубаво. Да, беше много приятно. Да, беше хубаво. Божието присъствие беше с нас най-важно. Добре са. Викам тишина. Кажете, как се прекарахте днеска, братя? Емо, кажи нещо, Коста. Кажете нещо, братя. Нищо на майната пена не прави. Иване, как беше служението? Кажи, братко, нещо. Много ми хареса, мина чудесно. С хубави хора. Хубаво, модерно хваление, модерно звучение. Скай барабани. Да, това барабаните. Няма барабанист, трябва да се молим за барабаниста. Наше седеше, докато беше допреди един месец, седеше с наша класна работа. Давай да ставаме. Айде, слизаме. Къде и какво ще правим? Чао-те, до следващия път. Кажи нещо. Бъдете благословени в името на Исус. Бъдете благословени. Бъдете благословени в името на Исус с най-добрата сестра. Благодаря. Така е. Айде, чао ти. Правите чао. Чао, чао!